И здравейте на всички в шестия епизод на Minecraft Pocket Edition на оцеляване. Миналия епизод завършихме къщата. Пълно. Надявам да, този път съм е сейф. Като хората. Тук разбираме, без пецака на стълба не може. Не, невъзможно. Ма зомбата ли крилно тук? Ево има си рано. Много се разбързах. Чакай, айде! Yes! Юс! Дойдно. Ден. Продължаваме строежа на маса. Yeee! Красива маса. Красива маса. Често. Тук така. Въй така. Еми, въйтлик. Чакай. Кога ще освен този свети? Ми, аз не знам. И извинете ме, имах една важна работа, това как се случи. Добре, слагаме последния торт, който имаме. Боже господи, всъщност ще скипна, докато направя абсолютно всичко. И здравейте отново, гледайте нашата обзаведена маза. Не обзаведена, да се обзаведеме. Що да? Момбаци. Нима си правиме заедно двор, защото се не разбирах с това тъпото. Де се случи? Тук малко се прицакаха стълбите. Нещо пак може да се катери нагоре, надоле. Айде са. Един красен тейбъл ще туриме. Къде да го туриме? И правиме петлята. Зелена маза. 4. Стиваме. Не знам къде успяваме. Вземем това, брат 2. И одим ке цепим дърва. Ще скипна докато не цепа достатъчно дърва. И здравейте отново! Не нацепих достатъчно дърва. 8. Само че ще си направим чарко. Само малко. Добре. Ета печка. Слагаме дървата. Отгоре. Той. И чакаме. Опа. После тук. Битка спайка. 4. Добре. Азо издигане. Невероятното издигане на брани. Добре, продължаваме напред. Гоним свинята. Свинята денс. Добре, казвам се.
Свинята ден. Тук някъде има ли крави, бе? Искаме крави, бе! Само крави. Крави. Що толкова трудно да намери крави, бе? Господи! Кокошка! Дай ми нещо! Ела, бе! Освен да намаля малко звука на играта, ще продължа напред към къщата ми. Що? Тук няма никакви крави! Само овци, праси, прасета, праси. Къде го измислих това? Дядя. Чакай. Двечки. Аре, колко е час? Къде е слънцето? То почти се стънало, бе. Ми. Бе. Много ме яд за задния двор. Много ме яд хлеб. Тук поемахме. Тук. Тази рота валиш. Това пиле. Който даже не ми пука. Добре. 7 клярко. Добре, правим си клетки. Клетки за зъби. Правим си стрелечки. Колко стрели имаме, бе? 28. Това вече ще ходим. Ловиме. Неща ще ходим да ловиме неща. Е тука. Долу е тук. Чакаме стане нощ ли с нощ. Не. Ние нищо почти не направихме този видеоклип. Не скъп. Изтеклеме айрана. Айран. Вместо на това ще бъдем това. Горе. Iron Dance. Ще скипнем докато се такова интересно неща. И всъщност ще убиваме мобове тази вечер. Докато се сета, на колко ми е мечо, ще си направя. Нямам клетки. Но това не е Това е Но колко съм прост. Има ли смисъл да говори? Ще изчакаме някой пайотикус. Дойде тук, да ни почука на вратата, да го тепаме. Да ни даде сладки. Айде. Iron Man. Iron. Поставя. Член с Iron. Без ли са... не. Три Iron Door. Нема се бронираме допълнително. Не. Туриме на пръчка, туриме на пиле. Чакаме да се подготви пилето. Отвънка, надолу. Сега да легнем на другата страна, ще видим дали ще има параки. Да го тепаме. Що тук? Мобове? Няма. Винаги в тази река е имало един паяк. От днес.
И забравя. Кой знае ли, че има мобове? Кой знае ли, че аз съм Господ? Ами, към 4 минути. Не, още 2 минути спирам клипа. 2 минути тъпане на мобове. Аре да не гармиш така яко, а? Мобове. Здравейте отново. Всъщност, решили съм направя още пръчки. Това видях, че не свършваме. Остава вънка. Искаме мобове. И хора, още 2 минути спирам клип. Ти много странно, че няма. Аз пък имам. Няма толкова мобове. Колкото си представя. Стигна да сетиме. Да светка като кружка. Много скучно. Един. Само един. Прасе. Господ ми даде прасе. Господи, дай зомбите, дай не. И малко спирам клипа. И зомби с енчантните. Добре, ще ги оттепаме. Беги тук. Мре тебе, рибе животно. Типа. Това вече ме нервира. Добре. Имаме една минута да ги избираме това. Те къде бяха? Ой, ги мазате. Каскет. Сега го тепа. Аре бе. Esta схватка с скелетъна. Айде. Айде, честито. Салах. Yes. Гол каска. Гледа, че трябва да си правя такива капани за мобове, бе. Ей, тук също. Да. А тук ще го направим една капан за моб. Вземе го меча. Се стига малко ръста, чакай. Къде е другия, бе? И това ще е за този клип. Чао!